Да, имало доста рисковани моменти и смешни, и тъжни, и трагични, с отрязването на пръста, с работни злополуки и така нататък. На първо ръкавица. Тоест искаш да кажеш, Защото че... става така, като мене, за една Да. бързо, секунда невнимание, пръста изчезна. Кога се случи това? Коя година? Може би 7 години назад. От бързане, от невнимание и така нататък. Затова бъдете внимателни, независимо какво и да правите, и отговорни най-вече. За мене, с тия работи, където съм ги вършил до в момента, имал съм и леки моменти, имал съм и тежки моменти. Но борбата прави всичко, всяко едно нещо. Примерно как Емо се бори с неговите работи, с видеа, да е всичко перфектно, по същия начин съм и аз. Аз се боря от моя страна за нещо по-добро и най-вече за качество. Качеството е на първо место в Германия, ако искате да оцелеете. Това е.